В последно време аз много забогатях. Чуда се какво да си правя парите. Във всички международни банки имам милиарди. И се чуда какво да ги правя тези милиарди. И в един момент реших да взема да купя много кораби, ракети, комети и всичко останало, където не съм го купил, да го купя, за да стана още по-богат. Понеже, по принцип, аз съм си евреен. Един евреен никога не се отказва да става по-богат, още по-богат и още по-богат. И най-накрая искам да ви поздравя.